Айде, привет отново. Тяме на първата локация, да видим има ли новости. После пишете коментари дали ви харесала песента, т.е. музиката в началото на видеото. Така, който е следил видеята ми, може би вече се е запознал тук с района, без да го е посещавал. Да видим нови габета дали са покарали. Така. Ще направим едно кратко видео. Ако ви хареса, ще има още живот и здраве, да е. Лятото наближава. Имаме да берем булки, манатарки, пачи крак и какво друго. Обичам едни млечници да бера. Стават много хубава салата. И това е всъщност, няма. Аз не се сещам сега за други видове. Оп. Ето ката е. Се изкрива. Малко е по-остаряла, ама става. Пана е изгнил изцяло. Него просто мога го махна. Да, вижте какво нещо. Това изобщо не става за ядене. Да. Този път съм си взел турбичка, няма да ги нося и така на ръце. Гледайте какво нещо. Проядена, ама нищо, ще се почистя от дома. В турбата. Така. После мога ви напиша в коментарите колко кърлежа съм си извадил. За мой късмет за тая година съм си извадил само един. Ама сезонът е първа започва, така че няма да... тук има още една. Тя направо се щупи. Направо се откъсна. Ето. Вземам се. Добре. Значи... тук може да има и още. Хубаво ще го огледам това място. Така... това будеше. Ето я. Ето. Понаучил съм се, че къде да ги търся, само че...
Тая като предната мирише малко по-странно. Може и да е карболова, но аз си ги ям в много малки количества. Не препоръчвам. Тая е доста стара и проядена. Разпадат се. Малко съм закъснял. Старички. Нищо. Така. Също така стават и сушени. Аз много ги обичам. Почнах 2 пъти суших вече. Оп. Ето ги. Красиви са. Не може да се отрече. Тая пък. От тънък пъна леко пожълтя. Не знам да се вижда на камерата. Карболови. Те стават. Това малкото го оставяме за друг път. Няма да го вземем сега. Така. О, този път интересно видео ще се получи. Да. Доста интересно ще се получи. Защото аз сега тепърва навлизам тук на поляната. Щях нещо да разказвам тук. Да. Карболовите ги волят в категория отровни. Понеже създават стомашен дискомфорт. И за това. Иначе аз винаги съм ял така в много малки количества от тях. Те се усещат. Това точно пожълтяване на пъна. Той самия е по-различен. И приготвени, при затопляне, тя издава една по-особена миризма. Да. Тук или някой е минал, или нещо ги е яло. Обаче, я да едем. Ето пъна в финик като влакна ли, какви са, много странни. Да, тук има. Някой животин, че може да си е похапнал. Напълно нормално. Така, искам да видя и тук насам. Насам. Април месец брах много хубави печурки тук. Малки, обаче
Още не бяха излезли насекомите. Не бяха порядени червясали такива. Бяха много хубави. Първо качество. Обаче вече то такъв е сезона, че болечки всякакви. И повечето случаи са такива проядени. Ама почестваме ги и така. И пак си действаме. Няма проблем. Час на къде държа телефона? Той хора ще го гледат все пак. Страшните регуляции. Оп, я да видим. Стига бе, това дъвкано лика. Нещо ме е изпреварило. Или някой, не знам. Отхапани ли са ли? Абе аз сетих, че настъпах нещо тук. Тя не е пораснала още. Я да видим по-отблизо. Виж как станала на топка. Видите. Нито се е расту. Много странна. Абе хора, това. Рязано е дялка на това тук. Едно от недостатъците на видеята е, че така, хората ще видят локацията и ще ги натрушат, ще ги наритат нещо и такива работи. Това е. Тук има още малки. Я да видим. Не. Нещо друго. Вижте им тоновете какви са кадра. Не. Това не бих го ял наистина. Не бих. Тук. Една голяма. Да видим дали е читава. Погледнете какво нещо само.
със сигурност мирише страшно на кърбо. Страшно се го усещам от тук. На химия. Значи доста готина. Ще си направя снимка за видеото. Но 100% са такива, пък които видях вече, не знам точно какви бяха. Не е това, което търсим. Няма значение, аз така, че си набрах по-читави. Правя малко снимки на изгледа. Стана над 16 минути видео. Ако ви хареса, ударете по един палец и ще направя нови видеа. Поздрави за колегите, които ме гледат. Им е интересно. И така, ако върви сезона, ще има видеа. Ако няма, може да снимаме нещо друго. Това е, другари, от мен. Чао за сега и до нови срещи!